Значи, здравейте отново. Много снимам. И сега... Кога е бях стигнал, не знам. Значи, имам още 35 часа път. Значи, още един ден. Почти 2 дни имам път. Това е лошо. Трябва да го приемам. Това трябва да приема някакъв. Пълно близо. Ама не знам. Сега пак съм си направил аз избора и... Поне ще опитам... камиона. В момента гледам на Витака. Много готин фон. Много е жалко, че става, че управлението го избубва. А това не е хубаво. Знам, трябва да се да направят да са поне от настройките. Ще е супер иначе. Значи аз днес гледах за модове, за интериор. Има нещо става, че са бъгнати или там нещо. Нещо не става. Аз това си първо имаш милиони. Карам с 90, пък той е позволен с 70. С 70. Ясно. Това е най-готвото, че мога да се включвам и дълги догатискам и мога да се изключвам пък в по-старата, в първата, в първия Eurotruck, само от едно копче, дълги и това и къс. Така може да се изключваш и да се ги включваш, това е супер. След това посеча пътя. Лъсна, ама не. Я гледай, гледай. Какво става? Че са войти не е толкова стабилен. Аз завоя градък с висока скорост и май за това стана. А пък минали път бях с един ман. Не пак 2000 коня, там нещо. И на един завоя по магистралата, както карах с 130 или сколко беше. Завоя направо се обърна камиона и трябваше да дам товара на друг човек. Да се обрах камиона.
тия коли бусичета, камиони, тук не карат с... Карат с 100 нещо, а пък карат с 80-70, 90 най-много. Не вярвам да карат над, с над 90. Защото тук има някакви бабички. Ще малко с шлихама трябва да... Аз даже тук съм ги минал и с инерция. Малко надолу нещо и се представя. Аз сега ще изляза, защото нещо банди камъл се е прицакал. Искам да си го оправя. Сега излизам. Той правим. Така. Тук така. И на сега довиждане. До другия път.